В играта. Ще почакаш. Все още не съм влезнал в шиваната игра. Да, виж. Тази игра е създадена от... Това е тази лелка, човек, това е прилича на... Това е баба ти! Това не е баба ми, не е толкова млада. Първо... Какво? Какво дрънка? Това става, бе? Тая точи нощ, какво става, бе? Това е мивката. Ааа! 20, аз гледам. Но мен кой се казва да помога? Просто не чуеш ли какво става, бе, човек? Да, бе, гледаш YouTube такова и пусна. Има, знаеш, че на някои игри са направили, това е свързано директно с YouTube. С YouTube Short. Чакай да го изключа. И гледаш сторитата в YouTube. Да. В момента. Enter. Мога да го включа. Ууу! Спри го, бе, брат. Добре. Нека поразгледам. Игри, конзола, мале. PlayStation. Аз мога да го джашкам. Мога да го дигна. Някакви забранени филми. Без... това пък е самата игра. Това е джойстик. Тая игра малко Fortnite. Тая игра... Опа. Ми не играем в Fortnite. Малко опусна джойстика. Ми не играем в Fortnite в момента. Така. Доколкото разбрах в тази игра, някаква лелка, ето тази лелка на телевизора, ще ни бие. И ще ни заключи. Ще те бие. Чакай, какво става? Таскове нещо нямам ли? Някой играл също тука. Настръхнах, брат. Настръхнах, заклевам се. Стана ми страшно. Ще слагам преведени надписи от казаното от нея, защото английският ми е топ. Да, мога да... О, Павел! Аз правя с вечеря. Почти съм готова да правя TikTok. Така, добре, ще поставя субтитри, ако... О, set the table. Имаш и 6, вземи го. Това Кока-кола. Не правя реклама преди да удара 1000 абоната, само това да кажа. Кока-кола, ако спонсорирате, бъркайте се газа. Опа. Сериозно ли го каза това, бе, брат? Не. Чай, че опусна колата. Айде, брат, една кола не може да държа от чимо. Омага. Стига. Добре. О, правим TikTok. Бой. Колата мина през лицето. Мацка! Призък, я отиде стигана, вземи тигана. Аз ще направя, чакай. Мацка! Не мога да го взема, Мацка! Тя държи нещо. Ще направи това, Има два начина да разберем. Къде? За тебе. Да. Не коли. Опа. Май ти дава да ги вземеш, не знам. Оста! Чат! Как сме? Опа. Трябва да седна на масата. Въпте, бе. Трябва да седна на масата. Да си вземем колата. Айде, седни! Чай да си вземем колата, бе. Абе. Тя се разгазира тази кола. Гърджове ли получаваш, бе, брат? Не сме копче, моя грешка, опа. Добре, виж. Така. Как да седна на този стол, бе? С десен бутон, бе, брат. Ми с десен бутон не става. Еми с де да знам, не съм го играл това. Как да седна тейбъл или да си направя спаун пойнт? Или още неща има на масата и до нея има още неща. Има още неща до нея. Зад нея имаш още неща. Горе в ляво. Не е вярно. Чакай, бе. Трябва да стоиш чаши, бе. Аз чета sit the table, да седна на масата, а не да подреда масата. Неграмотник, какво да ти кажа повече? Да, то пише там горе в ляво, ама кой да... Еш, брат, не виждам наистина, аз съм кюрав. Бири, свещи... Баби е на романтична вечера да сядаш с майка ти или там, каква ти е та, не знам. Лелка ли? Брат, това е прича на леля ми!
Леле, ти да не гледа този клип. Няма какво да кажа. Аз имам 9 абоната, какво мога да направя? Леле, ти няма да гледа този клип, лично аз няма да ви изпратя. Без коментар. Чини. Опа! О, чакай. Мале, ще ме изкефи, аз се чупат, бе, брат. Тихо. Слънце, нищо не сме направили. Ще тя ступицо. Айде, let's go. Оху! Откъде залитат? Къде да седна? Чакай, не сложи. Отключих положение, истински... Чакай малко. Те си паха от нищото. Тя държи чинията там. Изяш и храната. Аз ги вземам с краката си. Ядем без виница. Бе. Бах ти в рожумелката съм. А тя не е мръднала и те гледа. Харесваш ли какво направих за теб, Пабло? Не. Много вкусно. Липсва малко сол. Какво да ръка? Липсва малко сол. Малко сол. La próxima vez me esforzaré. Следващия път ще се опитам по-трудно. Аз съм малко изморена, затова ще отида до спалнята си. Чакай, отключвам ви се нов починват. Искам да се абонирате и да лайкате този клип, ако ви харесва. Мокнеме. Давай пак. Добър ден, чат. Днес ще играм на Роло, някаква си рандъм игра, която би трябвало да е хорър. Хорър игра. Не знам колко е хорър. Днешния видеоклип ще цъкаме на Brawl Stars. Айде, спри се, бе, брати. 5 коментара. Имаш таск отгоре. Горе да хода да се... Ако тук живеех само с тази жена, щеше да си бухем, щехме да правим купони всеки ден. Бас ловия. Бас ловия, че си надясно. Надясно? Брат, това е колизома на пари... Колизома е, човек. Бас ловия ти, че си в една от стаите. Не, тука... Тука мога да светна... Не мога да светна и гася. Тази стата, гледаш? Не. Това ме прилича на Буърдж Халифа. Това щях да кажа и аз, брат. Там надолу има нещо. Чакай, бе. What? Аз се върта в кръг. Мазято. Изчезвай. Не, изчезвай. Ай, стезни в мазято, брат, да взем компоти. Аз се върта в кръг, брат. Аз се върта в кръг. Тук е заключено, натам не мога. Значи не сме надясно, сме наляво. Или пред мене, чакай да видя тук. Ваза! Само ми скочи змия, не. 90, ето тука. Ще направя това, което всички исках. Стига и гледай под нощницата. Без коментар. Трябва ли си навием аларма? Не. Лягай да спиш. Лягай да спиш до жената. Нани, бебе. Говори с Роро. Жената се казва Роро. Зоро? Роро нова Зоро. И аз хвали през прозорец. Исус! Чири си, брат! Вземи ме с тебе. Той те вика от сега, бе, випи него. него. Седи, бе. Аз чупих дръжката на вратата. Какво става, бе? Не отидеш при нея да говориш. Dime, Pablo. Кажи ми, Пабло. Това ще ме пошре! Кажи ми, Пабло. Как си... Какво правиш днес, Роро? Today I want to have a kebab. Днес искам кебаб за вечеря. Кебабчите ще дам. Кебаб, отговори с кебаб. Как? Отговори с кебаб. Кажи ми, Пабло. Какво да и кажа? С кебаба ти казах. Днес искам кебаб, мърша. Qué atrevido, señorito Pablo. Дарик, мистер Пабло. Добре, скъпи господин Пабло. Хихи. Anda, ayúdame a preparar la mesa. Хайде, помогни ми да седнем масата отново. La Брат, аз comida тако que се te he събудих. preparado hoy te va a encantar. Ти отиваш да нещо... За тези, за които не разбраха, ще има... Да. Брат, знаеш какво забелязвам? Брат, отиди първо прави масата, да донесе там храната ти или каквото и да е. Да оправя масата. Да, прави масата. Добре.
Оправи масата. Абе, та през последно време само готви, аз оправя масата и тя ми прави волоси тука. Аз не... Слушай, внимателно. Тя е брат, стига, тя е известен ютубър, тя не знаеш, аз съм в TikTok. Аз не мисля, че тя прави TikTok, аз мисля, че тя снима за OnlyFans. Мог ни само да не ме чуе. Абе... Мачка, за OnlyFans се снимаш! Малко колата се разгазия. А не колата, това беше... Това кое беше? Не знам. Чини... Прибори, бе. Каква чиния, бе? Това са прибори. Добре, приборите, бе. Ти искаш един прибор в гъз... Мак... Shut the fuck. Ай, вземи кашта, бе, инвалид. Добре, дарлинг. Добре, скъпи. Взимам я. Кока-кола. Original taste. Знаете, че Кока-кола не спонсорират пак от нас. Искате пак ли, бе, брате, нали също ни готвиш, ма? Спагети анабас. Не, бе, нали ще искам кебаб, бе? Да, бе, кебаб, спагети в кинията. Бъде, те баш с мене! Имам тук те траскам с бутилката в главата. Изяш си храната. Мале, колко вкусно. Ио. И кебабчета. Бат, аз само спагети. Аз спагетите от вчера и просто ги е притоплял, брат. Те сигурно станали на гъс. Това сигурно са от вчера и са станали, брат, на камъни и тя ти е стопляла. Какво става, бе? Кой къщи, бе? Чакай, бе. Къде съм, бе? Той сънува. Забравих, че това е хорър гейм. Толкова се отплеснах. Аз също. Исус те се буди. Давай, спри се, бе. Давай надолу, чух долен прозорец счупен. Бе, брат, ти мъж ли си или си путка, бе? Аз не знам какво да очаквам от нея, аз вече кебабчета или кюфтета вече не ще ми иска само си ида. Кухнята е счупен прозорец. Къде да отида, какво да направя? Кухнята. Кухнята? Тя вече направи... Ето казах. Майка ти шейп. Той как се спална? Извинявай, бабо, не исках да те събуждам. Добре ли си? I hate you very much. Мразя те много. Бе, с какво да отговоря? Ти добре ли си? Мразя те много, моля ти се, мразя те много. Не, брат, не така. Отговори с мразя те много, бе, брат. Нали е хора да игра? Te prometo que no haremos Отивай към леглото, y subo a dormir contigo. Ще свърша този TikTok и ще дойда да спа с тебе. Добре, Лело. TikTok ли каза? Ами да, ще прави TikTok. Пабло, това не е истина. Обичам те много, но знам, че... но... Ти знаеш колко много обичам да правя TikTok-и и да готвя за теб. Трябва да свърша този мотони. За тези, които не знаят... Така. Не, Пабло. Напусни къщата. Брат, сега се чу... Аз не знам, тая, ако не си обърне очите или главата покрай мене, не знам. Ти трябва да се тръгнеш ли? Еми. Чао! Оф! Да. Тя дойде, брат. Тя беше като нинджа, брат, ама дойде като тебе, като грани и удари с брадата в главата. Не, това не беше. С бутота, дали? С това. Точилката е, Джек. Точилката на баба. Чакай, къде заминавам? Да снимаш TikTok с нея. What the fuck? Сега ако не ме заведе някъде. Да, точно това ще снимам. Казах ти. Shit. Казах ти, че ще отидеш мазето да видим какво има. Сега ще разберем. Как те влачи така по спалата, бе, на тебе ти се щупи гръбначия стълб. Така... Уш! Та лелка ме бръзва. Абе, ритни един крак, бе! Не да моех. Маре, да, аз съм пиян. На куч. И заспах. Той тайно заспа и не знаехме какво се случи. И край. Не, не им какво има. Achievement или нещо. Не, бе, чакай, какво става? А горе вдясно, виждаш ли, че има някакъв глас или нещо? Майко, страда. Я извикай. Извикай. Ела ми отвори, ма! Чакай. Ти можеш да се движиш до някакво... Ahora mismo voy, Pablo. Пак ли, бе, човек? Я извикай. Я има звънче. Да, страда, ям ли какво да правя?
И къде идеш като храната на 500 метра? Има някакви ключове нещо. Къде? Или снимка? Снимка ли е това? Не, това Обърни се на пералнята. Има нещо на нея. To attract darkness, you must destroy the light. Идва, що лампата ли? Чакай малко. To attract darkness, you must destroy the light. Ой, чакай. Не, чакай, ще си вземам храната и жадам си ги. Я кажи нещо на английски. Тя нали те чува? Я кажи нещо на английски. Чакай, как на английски? Do you wanna suck dick? Абе, още храна ли бе? Какво прасе съм аз бе? Какво случва? Още спагети. Опа. Ти ще да щупиш главата бе, брат. Верно. Ела ми набий найчик, я. Ай, добре. ще паднат. To attract darkness, you must destroy the light. Да се атрактираш с тъмнината, трябва да... Трябва да угасне лампата. Сигурно. Да. Да щупиш лампата с чинията. С чинията ли? Еми, чинията се чупи. Да я знам. На мен така ми дойде, да. Аз ги щупи с какво са запитали ми? Ой, чакай, Пабло. Така, брат. Чакай, че жената снима с TikTok и ще си сипем TikTok-а. Да, бъде тихи без това. Какво това? Ама тя ми писа да слушам Пабло. Аре, де. Ти са Коми пиента, есто де текера, падре. Ти са осра да ядеш спагети. Аре, де. Аз не съм ял толкова спагети в живота си, колкото тя ти даде. Не мога да... Я са хютюрите. Мога ли да ти изгладя... Какво да правя това? Там остана, вземи чинията. Опа. Ще ти деба на Пабло, да тиш Пабло. Трябва да бъда тих. Yes! Може би трябва да дадеш сгирата. Или да го пуснеш. Разгирата. Така да бе, то остава да скъсаш така велигата. Бати дървената, бати пластмасовата. Колко спагети бе? Я не ги изяждай, не ги изяждай. Да види. Тя ми носи двойнички. Тия спалва. Мариша, не ти ли казах, че не искам повече спагети, ма яла тука ми се... Да, и ти яде, брат, и ти яде от тях, не защото... Стой, Павла, чакай. Забравя, че трябва да бъда тих малко. Пак! Ще те помогай, Що, какво трябва да направиш? Чакай, Пабло! Риша, я тука ми дай нова манджа, бе! Опа, извинете ме. Здравейте, красавица. Разбрах какво трябва да правя, ама няма да ти спойвам. Така. What? Щупих бушона, брат. Добре, много ми е странно как не можах просто... Като беше да ми дава храната да изабие тази гира в главата, човек. Не знам, брат, аз не знам. Вземай ги първо! Тя пък нали лети много тая гумена. Чакай, мамо! Есто такера! Я отка! Чикита! Нема да дойде. Майка ми прави по-хубави манджи от тебе, бе, Бриша! Я от тук ти казахме. Еми, Пабло е завързан, примерно, ти си правиш тиктокци. Пабло няма ток, само да ти кажа. Ядърът ми. Ко правиш, ма? Дали, бе? О, майко, цицки. Да, сериозно ли се държи? Беха тука.
взема. Без IQ за хората, които писали на екран. Бегай, брат, бегай. Ой, майка шега. Изчезвай. Не. Един крак, бе. Та, сега ще... Айде, брат, бързо, че ще стане верно. Затвори вратата. Као да полис. Трябва да се обада на полицията. Как да се обада на полицията? Къде? Ще има ли телефон? Телефон? На масата имаше май телефон. Или нейният телефон, не вярвам. Да, брат, толкова фалшифайт тук. Трябва да се обада на полицията. Тук има телефон, гледай за телефони по масите, бе, брат. Сега... Биги, ляпиш от тук ще те. Виждам, до те там на масата. Тази вече писна. Ей, Пабло, виж тук това до телевизора вляво, не в телевизора, ето. Къде? Не, няма нещо. Телевизора! Чакай. Да видим на горен етаж. Давай, качвай се, Пабло. И тази сега ще стане, ще дойде с... Тесурата в главата. Да, с таки. Иначе снимката е много гълти. Ако е с това съм аз, брат. Не знам защо се държиш така с приятелка. Давай, ето телефон пред тебе. Гледай настрани, ако идва. Не мога, не ми дава. Мале, тази сега 200% ще е, убеден съм. Pablo, vuelve al Бъркай си в газа. Преша, бъркай си в газа. Escape from the house. Как? Ох, музичката. А тя... Масата е затворена. Тя излезла. Пабло иска да си тръгне. Пабло иска да си ходи. И сега какво? Ти какво трябва да правиш? Сетих са. Pablo, no te vayas. Исусе! Само ти ме спаси, добре, че се сетих през прозореца вече. Да, брат! По какво удари мъжа? Да, брат! Със сигурност ще удари през прозореца. Как толкова бързо? Тя нали? Газ? Каква тази къща, бе? Газ? Не знам, брат. Не знам. Да, сега ще излезат. What the fuck? Пабло не се чувства добре. Або иска да си ходи. Бегай! И до това ще интересно пък. Айде, полицията дойде. Я от тук ще ви се оплача, Познавам ви, май. Сега ще ходя от тебе. Пабло. Sube al coche, Pablo. Tienes que preparar la mesa. Ти не си полицията. Брат, играта е измислена на 200 аура. Тя е вкъщи ти изведнъж и влезе в патирулка, брат. Ба, колко си грозна. What the fuck? Тя вече прави следващия Пабло, вече. Алеле. Тя прави храна за следващия Пабло. Написано и направено от Максимус. Пабло беше сготвен на супа. Играта изобщо не беше хорор. Може би повече... Не знам, очаквах да е нещо повече. И аз очаквах нещо по-страшно, но доста добре са направили. Окей. Абонирайте и харесайте шибаното видео, защото ми писна да снимам и да правя видеа за вас, без да ми се оплаквате, без да ми се оплаквате. Ай, баба ти!